Здравейте! Днес ви представяме двустаен апартамент за продажба в квартал Младост 2. Ако ви харесва и тази прекрасна гледка, то този имот е за вас. След прекрасната тераса искам да ви представя дневната, която е разпределена с кухненска част. Трапезарна маса, имаме вграден хладилник с фризер, вградена пералня, домакински уреди и всичко необходимо. Това е холовата част, където може да прекарвате свободното си време с вашите любими близки. Жилището се отоплява с два климатика във всяка една стая. Също така разполагаме с доста голям телевизор. Имотът е с размер от 63 квадратни метра. Цената му е 187 500 евро. От тук влизаме в банята, която е напълно оборудвана с всичко необходимо за едно домакинство. Ето е спалнята, която е напълно обзаведена. Също както казахме с климатик, големи гардероби и излъз към прекрасната тераса. Ако желаете да закупите този имот, свържете се с мен. Казвам се Атанас Петров от Топ Имот.